Господа, днес ще играем Skywars в този сървър. Ако има хора, де? Не, няма хора. Да, му се не види. Тук има в Skywars, да. Така. Хора, само едно ви казвам. От сега, нали, да се знаете. Да знаете, че не съм много добър в Skywars-ите, тъй че... What the fuck, тук няма никой. Намери си сървър. Ето го забравете се. Добре, до вечера сигурно пак ще снимам. Защото сега, нали, е петък. И всички са на училище. Всички мои приятели. Аз бях се разбрал по-късно да играем, нали? Не се знае. И тако, и тъй. И после може пак да снимам този клип. Не знам кога ще го кача. Опа. Така. Добре, на този мап до сега не съм играл. Зато и че... Аре, бе. Да вземем малко храна. Че не се знае кой ще нас бара. Няма меч. Кажи ми, че има меч, кажи ми, че има меч. Даймонд меч, супер. Да вземем малко блокове. Да видим. Оня глупак е много силен. Ооо! Тук няма никой, супер. Хора, късмет извадих. Чакайте. Сега като нищо мога да падна. Казах ви. Извинете, хора, ама... Да. Значи... Пишете в коментарите някоя хубава програма за снимане, но без фрапс. Защото тя не става за моя комп. Колко много хора има. Да, фрапс не става за моя компютър. Скала стат. И затова не пишете. Това не е още обработи. И така. Сега съм самичък тук. Може би след малко ще спирам клипа, защото... такова. Аре бе. Защото... няма хора. Те още са си 6. Тей. Хайде! Айде! Малко съм болен. Трима, супер. Това път се опитам да не падам чак толкова много. Ама се опитам. Сори ако съм провалил миналата игра, ама... Ако не се чувам много добре, това е заради слушалките. Нали? Нали сега нещо не се пизда? Нали не знам къде е честа. Чест! What the fuck? Оп, супер. Diamond Sword.
Татри, майко. Той не знам дали са Diamond бутушини. Честно ви казвам, нищо не виждам. Ага. Къде? Тъпия чест. Тук крафти. Предам се не види. Как могат да напуснат на такъв мап? О, аз се самоубивам. Поне имам блокове. Сега пак ще падна, например. Чакайте, аз нали имах кофа слава? О, ще може да се осветя остро успя. Поне това. Чакайте, защото ми не път знам коста. О! Какво? Чакай са малко, тото... Аз уж бях тим с него, той... Много тъпи хора има на тази планета. О, знаете ли какво хора? Писали ми се, няма хора за такова за Skywars. Казвам ви чао от мене The Big Boss. Ако ви е харесал този клип, абонирайте се за него. Надявам се да ви е харесал ден. То няма хора, нали? Надявам се да ви е харесал този клип. Абонирайте се за моя канал. Аз бях The Big Boss. И до вечера... После, аз до вечера. После ще снимам силно към 6 или 5, кога има хора. Защото сега изобщо няма хора. И... да, и сега е скучно. Добре, аз бях на Big Boss. Довиждане.